Борбата с вредителите по селскостопанските и земеделските култури досега беше изключително трудна, недостатъчно ефективна, скъпа и изискваше употреба на много видове инсектициди. Те от своя страна са скъпи, насекомите бързо привикват с тях и скоро след употреба вече не им влияят. Изключително вредни и опасни са както за нас хората, така и за животните и за обикалящата ни среда, а има стотици научни публикации, че причиняват рак и тежки увреждания при хората и животните. Инсектицидните гъби Боверия, метаризиум и леканицилиум са чудесно устойчиво решение и пълна алтернатива на химическите средства. Дори ги превъзхождат в пъти. Те са използвани по цял свят за биологичен контрол на вредителите. Установено е, че успешно контролират и паразитират върху повече от 800 вида насекоми. Справят се с много вредители като телени черви, дървеници, доматени мълци, тут абсолюта, колорадски бръмбър, ларви на бръмбари, гасеници на пеперуди, акари, трипси, белокрили, листни въшки, бръмбари и скакалци и много други. Гъбите проникват в тялото през екзоскелета на гостоприемника, като се хранят с него. Инсектицидните гъби заразяват насекомите във всеки един стадий от тяхното развитие – яйца, ларви, какавиди, имаго и възрастно насекомо. Metamax B е микробиален комбиниран продукт, изпреварил времето си. Създаден е да бъде безопасен, ефективен и без аналог в действието си. Базиран е на най-новите биотехнологични разработки. В състава му участват гъби от родовете Боверия, метаризиум и леканицилиум в концентрация от 20 милиарда живи спори на всеки милилитър. Съдържа също спори на гъби гломус и е изключително силен тор и биостимулатор. Той ще направи растенията ви здрави и добре изхранени. Икономичен и е на достъпна цена. Може да се прилага почвено, лисно и чрез фертигация. Metamax B е български продукт, разработен от Global Agro Solution, биотехнологичната компания, която направи пробив в земеделието. Global Agro Solution създава иновативни комбинирани продукти, даващи работещи и безопасни решения за всички проблеми в земеделието, които досега са смятани за нерешими. Нека заедно направим земята и храната ни по-чиста и безопасна за самите нас. Лесно е!